Bogdana! Pravi video, bе! Ама ти го правиш? Той е видео. Ама! Хайде, играйте! Играйте! Доле! Варна! Отра! Хайде, давай! Изкорема ми служи за добра работа, да сподреш ръката. Виждаш? Учи 10 пача! Айде, сега играйте! Имаш тук, ама на къде е? Ганчо, Накъде? Влезе си гастон на кола, брати. Левичи! Искаш снимка да ти правя? Не! Ама ти няма камера, не, пак ще ти правя. Гледайте! Какви бура са на това се? Ремайте легата да рече и мама. Аша! Допивай! Нуй! Ленча! Юрайка му там, Ленча! Давай! Дай бе му! Ачи му забрава това! Клип! Братен, корема да го държа, бе! Казваш, ставам, чупя, уреби, Балкани. Гимачка на ред бакчетка. На един патак ще скарам очите. Казваш, ставам, нямаш проблем. Той ме за тебе. Да. Той ме за тебе, бакчетка няма проблем. Само да. Да, кажеш, че нямаш проблем. Бакамът, Ще взема тинтата на един патак. Тинтата ще му взема. Солник правих ми ги тези работи. Много добре ти спомня. Здравей, брат ми! Здравей, брат! Точно що е по-скоро на Солник? Не знаеш какво ще кажа? Йорам! Сам, кажи го, брат ми! За майка ти! Радвам се! Аз им типка. Кажи ти за майка ми, брат ми! Хора да има? За лампото? Брат, сега Аз да бъде рампото. Нека да му си за майка! Я слаб двор, да си ми чара. Нараем футболния отбор. Не кай нас покава. Ама футболния отбор на мен. Играй, бе! Без коментар. Сте какво на вас не само, ма. Тук нас по Прави така ще го правя! Така! Как ще му правиш, брат ми? Не, Данчо. Как ще му правиш, брат ми? Така, да сме снимали! Взимай от такова дека. След 18 години ще умеш. Как ще прави, брат ми? Той не го си го брат! Как ще прави, брат ми? Ей, моята го! Здравей, брат ми! Лоп цигара! Ваня, чужи уред вас потърки на това. Кажи бърчат, казвам. Къде сте да Не, таки не си точно. Не! Аз гледам какво снимам.
Аля, ако му татко бето се Ти стои се, да се. Значи, Ване! чакай, ще се скъде. Ване! Какво с ние? Аз ще кажа кое пише. Ване, ми се види първо да се сора, Ване! телефона бе. Да, ало. Да, сега. Браво, имаш сега ги. Звъна, бе? Дай бе, дай бе. Ама, порфа. Задава. Аз сега ще ви дам, бе. Абе, Братко! Айде, бе, брат, дори си карти, като се пеште, бе. Чул съм нас. Аре, моля се по-бързайте. Аре, не се избавя сега, какво е? Свършихме всички цигари. Има присакат са по-малко да ти посягам. Айде, Оставя ръка на окото ти. айде, кюрли ма преш, ма. Телефона лойка. Не, брат, бе, та брат си кюра, бе, аз си кажа, че съм не. Оле, да вижте. Аз сам да гледам, къде голи. Къде ги стакаха, ма? Зате да славите. Да направим да го следи. Звъни му, не знам. Добре, ще му звъна Тошко. Славе, къде си? Точно до Солуча, ще пангалуча, аз го Да, пожарникарите го справя Тошко, спокойно. Не посада. Спокойно. Варе, чака ръка, чака, и шик. Нека му се достава. Там се играй. Дай